Даниела съм. Даниела от Ловеч. И съм с псориазис. Ето. Което е много тежко заболяване. Много трудно. Трудно се оправих. Трудно се излекувах. Все пак благодарение на доцент Йорданова, доктор Василев, много се загрижиха за мен. В септември започна един обрив на лявата ми ръка, което беше мъничко и много бързо се развива. Това става за 2-3 дена, където се развива по цяло тяло. Минават тези обриви, където стават гнойни пъпчици, засъхват за няколко часа и пак избиват. Почувствах болка. Много болка. Болезнено е много. Много е болезнено. Стана много по-тежко, много повече обриви, много болезнено беше. И реших да отида на лекар, да остана в болница, да ме лекуват. Тя беше първоначало и малки пъпки имаше и така. Отиде по доктор, дадоха и някакви лекарства, обаче ни помогнаха тия лекарства. И най-накрая отива тя в болницата, постъпва, обаче пак беше цялата обрината с пъпки. Гнойни, температура, имаше може би 1 месец с температура висока. Тази температура никак не можеха да измъкнат докторите. Да. И вече тя беше в болницата, мина една седмица ли колко, тя по-зле стана, няма движение, няма нищо. Не може да се справя сама. И тогава аз отивам при нея да я гледам. Гледала съм я там една седмица на легло, всичко. Аз ще я слугувам в банята, ще я вода, аз ще я окъпа, аз ще я храна. До такова степен беше стигнала Даниела. Тия пъпки, какво ли не съм я мажала? Какво да ти кажа? Нямам думи какво да кажа заради нея. Много зле беше, много пак. Така беше с температура. Значи смъква температура, после пак една треска имаше. Не беше в себе си. Абсолютно. 13 години гледам дете с муковисцидоза, много тежко заболяване. И оттам съм много стресирана, защото ми казаха, че детето ми няма да живее. Ще живее с лекарства, докъдето стиска. И аз оттам вече имам голям стрес. Както всяко една майка е нормално да се притесни за детето си. Плачех, тормозех се за детето си. За мене също. Тези, които нямат псориазис, не знаят каква е болката. Въобще не са запознати с това нещо. Много се притесних. Много викам, край ще я загуба, викам. Нямах надежда изобщо, като я виждам, но аз на нея нищо не казвам. Преживяла съм го много тежко. Абсолютно много тежко съм го преживяла, като я виждах, до какъв степен беше тя стигнала. Много зле. Много. И така. И пак благодарение на племе и за София, защото изпратиха това лекарство от Германия. Имаше спасение за моята дъщеря. До днешен ден виждам, че е здрава.
Сега чувствам, че съм по-добре, че не се измарям както бях. Сега се чувствам добре. За сега се чувствам добре. Ами сега вече мога да се справям с градинката, чувствам се добре, но от време на време си ми наболяват ръце, крака, кръст. Но пак мога да се справя. Когато има лечение, каузата се превръща наистина в нещо, което я води напред. Но когато няма, просто с цим с вързани ръце, то нищо не се случва и сякаш това, което правиш, няма смисъл. Така че без лечение, без нови медикаменти, без изобщо информация да стигне до лекарите и до пациентите, то се обезмисля цялата работа на нас. Защото когато се свържи някой пациент с нас и ако няма лечение, ние нищо не можем да направим. Това заболяване, ако не се лекува веднага, на момента не е получила лечението, както тя го е получила като дарение от фирмата, тя е щяла да умре. Малко са пациентите. На година, по данни дори на Националната каса, които ние сме изискали, 6 човека се нуждаят от това животоспасяващо лекарство. По техни данни, болните са между 600-700 човека за цяла България. Но само 6 човека на година се нуждаят от животоспасяващо лекарство. Емоционалното винаги съществува. Страха от заболяването, страха от това какво ще се случи по-нататък, особено при редките заболявания, при които изхода може да бъде и смъртта. Ето както смисъл тук случая е, че това е и майка, тя има и деца. За съжаление, едно от децата също има рядко заболяване и ако тя си отиде от този свят, кой ще гледа всъщност нейното дете? Това също седи на дневен ред като въпрос. Дори и здравото и дете, защото знаем, че тежестта в семейството пада върху майката. Тя е двигателя на едно семейство. Нашата роля е на тези хора, освен че трябва да осигурим лечението, освен че трябва да им осигурим достъпа, ние трябва да им окажем и моралната подкрепа и да ги подкрепим в това, че те ще излязат от тази ситуация, в която се намират. Стига да получат на време лечението, защото ако не го получат, изходът е фатален.